Два танка, два хилъра. Thank you.
За куче са работа така. Че аз като танк много по-добре се представям, майка му, много почна да ми харесва танка нещо напоследък, че не знам. Май ще сменям тотално с мейн специализация на танк и готово. Много почна да ма кефи танка. Ой, там се бият нашите тежко. Може да ги обърнем, но трябва да се стегнем малко. Може да ги обърнем. Файн. Значи целта е да държим мините и сега отиваме да се борим с тук за това или? Добре, стой тук, ти ни ще съберем повече ресурси от тях. Което е добре, в случая е доста добре даже. Аз не съм умирал още, което е така още по-добре. Аз те си лични, трябва хора да. Остатък сега почнаха да се допълни пунеца там. За кого си да е да умре и това човек. Thank you.
пръскам, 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 пръскам. Майко, чакай ги, размажи ги. Хей. Алло, алианщата, нещо се объркахме, май. Май помислихме, че можем да победим великата орда, а? Тъпи алианси. Такой си само 5 в 1 и си много големи мазия, ама нещо не става да си. Форда хор. Нека да се знае. The Orkhunter Toro Blanco. Taurian Tank is the best tank ever. И баш така, ама си ма. Слушаваме, ти е хубаво. Просто стратегията е много важна и в случая точно стратегически печелим двубоя. Не толкова, че сме по-добрите. Просто наистина държим двата поста много добре. Ето го, а ето е наш. Остана. Полетя. I believe I can fly. Що летя? Just a second. Yeah. Някакви зодски неща са слушат. 15 минута ще летя тази. I believe I can fly. Доста скучен матч между другото, но стратегически го печелим играта. Доста битки имаше. Аз няма хубава никъде, аз ще стоя тук. Само не може да вярвате, corruption level increased by 4. Бихме ги, бихме ги. Ай вала, пичове. Големи. Много голем. Май ще вземем да обръщаме наистина на танк. Аз лично много се кефа на играта на Warrior Tank. В смисъл, не DPS-ваш толкова, обаче... И си летиш е така, защото имаш някакви наказания. Каква обращалка само! Торо Бланко е 29-0 с 1 800 000 damage done. Което не е крайно зле, не е крайно лошо. Ако ги разделим на хорските играчи, съм на заре по принцип. Healing down съм на 1 200 000, което пак не е окей, но в Honorable Kill съм на 29 кила, 30 общо максимум, който има отбора ни, което е мега добро. Тъй, че много яко.